Този канал се стреми към стойност. За да продължи по този път, подкрепи го в Patreon, Revolut, PayPal и с бутона Thanks. Ти си мой чеф. Ти знаеш ли, че реално нямаш свободна воля. Това е абсолютна измислица. Ти на този свят не си по твоята воля. Колко дикпикове получаваш на ден? Ще намеря един след малко, ти покажа. не, не, Те жени ми пращат голи снимки. Ей, това ми е по-любопитно. Я кажи. Най-грешното вярване към днешна дата е, че всички хора са равни. Хората не са равни. Винаги съм казвал, много мразя по-тъп човек от мен да ми казва какво да правя. А именно, нези 240, той бил в парламента за да се научите първа, другия не може да говори български, третия пян, четвъртия надрусан, волен сидров, който влезе в надпис. Това е толкова емблематичен спомен. А ли си изгоден? Здравейте, скъпи приятели на канала Чефо. След двугодишна тотална изолация, най-после се реших да започна да каня и аз млади, интелигентни, не толкова интелигентни понякога хора, но надявам се, че днешния гост ще го припознаете като човек, който е от първия вид. Нали, това е мой включително със студент, с участник в един много популярен реалити формат, с халтурник също, защото не може всичко да е култура, трябва да има и малко халтура. До мен е Филип Буков. А между другото е хубаво да се абонирате и за канала. Все пак, евентуално, да мога и аз да раста като аудитория, като интерес и да мога максимално често да се показвам в фида на всички хора, които влизат в интернет пространството, конкретно в YouTube. За това също ще ви трябва една камбанка. Стига толкова реклама. Здрасти, брато. Добър ден. Как се реши да дойдеш тук, да трябва да разтягаме 2 часа, да пълним 2 часа с теб? Ами, като ми каза 2 часа, викаме и какво предизвикателство, 2 часа трябва да кажа много и да не означава нищо. И го приех като състезание. <съкък> а имаш ли какво да кажеш въобще тук? Ами, сега ще, ще, тръгнем с разговора, ще засегнем някои интересни теми. Ще ти задам някакви въпроси, защото аз с политиката съм невеж. обаче гледам твоите видеа, образувам се и по политическите въпроси и историческите. Ако трябва съм абсолютно искрен с теб, дълго време странях от този дългия формат, точно, защото хората да си викат час, час и половина, два, това е супер много време, ще mm -hmm. го слушам ли, имам ли толкова? Впоследствие осъзнах, че е крайно време да опитам да изпълня с съдържателност, евентуално, ако мога, и един малко по-дълъг формат, защото едно е да си смислен в 15 минути, друго е в час и 15. Там е много по-трудно. Еми, не е случайно. Ама не, истината е, че тези, които са по-кратките форми, хората ги следят с повече концентрация и интерес. А другото си го пускат да върви и да слушат. Тъй като, лично аз, като си ги пусна на телевизора а, дългите видео, правя и много други неща. Сега, ако е нещо синтезирано до 10-15 минути, аз трябва да постоянно да го гледам, защото ще пропусна някой важен факт. Ти, понеже ми спомена, че бе, си гледал някои мои неща, кога започна да следиш този канал, в който сега гостуваш? И ами... кога спря, защото може да си спрял по някакъв време. Не, не съм спрял, гледам. А сега последното ти видео, което беше за из... преди кметските избори. М -м -м. Иначе започнах да гледам след, като бяхме заедно в Survivor, аз знаех, че имаш канал, обаче си говорихме там Стана дума и като се прибрах, започнах да ги гледам. Една от популярните критики за моето интернет присъствие беше, че ставам твърде еднопластов, еднопланов и бях единствено и само в посоката на политика, mm -hmm. обществени процеси и така нататък. Ти усети ли нещо подобно да ти тежи? Ами не ми тежи, защото аз като изгледах първото видео си казах аха това е темата на неговите видеа. И така, значи имам си едни хора, към които съм се абонирал да кажем, защото гледам коли и мотори, едни, които ми разясняват политическата и историческата обстановка и това, което предстои да се случи в глобален план, други са спортисти, и трети и така нататък. И а, слушам си, естествено, аз не си пускам твоите видеа, очаквайки да слушам а... Тъпоти и провокации. Не бе, аз. Образувам се. Естествено, аз съм от хората, които филтрират информация. Има неща, с които мога да се съглася, други с които не мога. Ще стане въпрос, предполагам малко по-нататък, така че няма проблем. Стана е много смешно, защото те накарах в момента, в който идваш в нов канал, да започнем да говорим за мен. Ти усети ли? Ние и... 5 минути вече си говорим само за моя Но, канал, което кое е абсурдно. Напротив, трябва да си говорим за теб. Ти сега си центъра на вниманието. Две думи за моя спонсор на видеото Surfshark VPN, благодарение на които аз продължавам да създавам това колебливо видеосъдържание. Знаете, че VPN идва от виртуална лична мрежа, защото от това чудо сменя твоя IP адрес. Ето и няколко неща, които отличават Surfshark VPN от другите VPN-и, например функцията Surfshark Alert, която е мега яка. С нея ти разбираш кога твоя персонална информация е изтекла, защото получаваш сигнализиране, защото когато се ровиш в неблагонадежни сайтове, това е абсолютно възможно. Аз ви предлагам да вземете Surfshark One или Surfshark One Plus. Това е апгрейдната версия, така получавате вие даже и антивирусна програма за сметка на нещо изключително малко като увеличение в цената. Другата страхотна функция на Surfshark е, че успяваш да избягаш ценовата дискриминация, когато влизаш да ровиш за самолетни билети. Знаете, че много самолетни компании обичат да надуват изкуствено цените на своите авиополети, обаче ти с Surfshark може да ги измамиш, че влизаш от друго място и по този начин да ти дадат друга цена. И последната много яка функция. Разбира се, и че получаваш много повече филми и сериали в платени платформи като Netflix, HBO Go и така нататък. Това се случва когато ти влизаш в техните галерии посредством vpn защото всяка страна има отделни галерии с отделно съдържание. С един профил получаваш неограничен брой устройства, които можеш да използваш заедно с Surfshark VPN. Това са таблети, лаптопи, телефони, радиоапарати, принтери, а, бързовари, каквото си сетиш. С промокод CHEFO можеш да имаш до 6 без Безплатни месеца. Четири безплатни за Surfshark, 5 безплатни за Surfshark One и 6 безплатни месеца за Surfshark One плюс. Чао. Дай да започвам от там, извинявай, защото Давай. искам някаква хронология да създам в, в съзнанието на зрителя. Ти не само си вишист, ти си двоен вишист, нали така? Да. Да, и второто Горът беше, освен актьор ти си психо... Не, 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 не. значи учил съм философия. Философия, да. В Софийския четири години. Бъркам ги двете. Обаче, а, аз съм завършил семестриално, но не съм се дипломирал. Четири години а, учи философия. Четири години учих, останаха ми да взема някакви изпити и съответно държавния изпит. Обаче, приемайки ме в надпис, ако аз а, бях взел държавен изпит в Софийския философия, по закон ни се полага по един бакалавър държавна поръчка. Яко. Mm -hmm. Завърша философия бакалавър, после ще трябва да съм платено в надвис. А в надвис платеното е много скъпо. Натвис е една от най-високите такси семестриални. 8-900 лева ли е в момента? Аз като бях студент а... беше 650. Аз бях на 750, сега вероятно е към 900-950. И това е държавна поръчка. Mm -hmm. Ако си платено, мисля, че е двойно. Mm -hmm. И всъщност... Това беше една от причините да не се напъвам да си взимам изпитите по философия. Да, какво научи от 4 години философия? Според мен, това е цялото житейско познание, някакси синтезирано в, в това време в университета или бъркам. Ами аз никога не ме е влечала тази дисциплина като ученик, аз съм най-слабият ученик в моя випуск. Завърших 407. Значи 4 години учиш имаш 407, смятате колко съм зле. Бил съм на поправителни изпити. Заплашвали са ме, че ще повтарям. Ти бил ли си на поправка в училище? Не съм. Колко човека познаваш, които са били? Не познавам. Аз съм бил на три. Една по латински, една по старогръцки, а и една по култура. Римска култура, мисля, че ме бях оставили на поправителен. И та ми за философията не ми вървеше въобще и този предмет. Обаче, като тръгна се записвам в Софийския, положих там къде на студентските изпити, справих се добре, обаче а, как се казва, балообразуването, включва и дипломата ти да. за средно образование. И тя много ме дръпна надолу. И общо, взето случайно попаднах по философия, обаче истината е, че адски много разширява кръгозора, светогледа. Философия има във всичко, във всяка една материя, която се захванеш, защото знаем, че философици е били и физици, и математици, и те, те е всъщност са основоположниците на тези дисциплини. Така, че учиш по всичко и хубавото е, че можеш да избереш от толкова много да не ги наричам автори, ами мислители, че това, което ти харесва, това си натискаш другите изпити, ще ги вземеш между другото. Нали? Аз много си падам наистина по дадени светогледи, дадени mm -hmm. философии. Имаш ли си наистина някои на философи, някоя идеология, която ти е останала много в, в съзнанието от периода ти в Софийски и това нещо да те е водило от там насетне в живота ти? Ами, има разбира се. Аз сега, средновековни немски класицисти, нали, тук говорим за ни философии, които в крайна сметка те са учили от преди тях, а именно говорим за философи, като Аристотел, като Платон, като mm -hmm. Сократ. Всъщност аз ги харесвам тях най-много. А, че била ми интересна източната философия в академията, а в академията в Софийския. Много е важен преподавателят. Ницше също харесвам. Най-много мразих Киркегор. Нищо не разбирах. Ти, Трябваше не да правя конспект. Името как ще го харесваш? Трябваше да правя конспект на Киркегор на един учебник. Ооо, цяло лято се мъчих. Но остави това сега. Идеята е, че примерно ето в uh, твоя план бих могъл да кажа, там покрай политиката, имахме една дисциплина, нарича се Методи на Сократическия диалог. Брат, ще стана и ще си изляза. Не се чувствам хай, глупа си. в момента. Не, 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 не. Няма това преди. Аз съм много прост човек. Само давам вид на интелигентен. Слушай сега. Така. Метод на Сократическия диалог е следното. Събирате се определени хора и започвате да спорите. Добре. Спорът е решен тогава не когато а, болшинството, мнозинството мисли в една посока. А тогава, когато всички са на едно мнение, а именно ако един не е съгласен, всички останали, трябва да го убедят. Mm -hmm. Тогава приключва този диалог, диспут, там, да, нали, конфликт, който имат помежду си. Истината е, защо се ползва това нещо? Доказано е в световен план от философията, пък и нали, като се замислим, ще установиш защо. Това, че мнозинството мисли по един начин, не означава, че това е правилният начин. Може този един човек да е прав, а останалите 9, ако са общо 10, те да грешат. И се почва да се обсъжда. И това ще ти го кажа, ще направя аналогия към днешна да, дата. Да. Знаем, всъщност, а, как да кажа, най-грешното вярване към днешна дата е, че всички хора са равни. Хората не са равни. Какво имам предвид? Били. Сега, не може моя глас, аз като гласово подавател, да тежи Еднакво с на моя професор в Софийския. И обратното, не може неговият глас да тежи еднакво с на един. Как да кажа, братчет, който е завършил четвърти, пети, шести клас. Тук мога ли да вдигна ръка, защото много важна бележка бих карал. Абсолютно прав си за тези неща, това е част от несъвършенството на обществения строй, който ние сме избрали Точно като така. държава, факт е, така е и аз се дразня да инвестирам цял живот в това да знам, да се запознавам, да съм наясно с обществените процеси и ако ще ще измами и хубави неща, които се случват у нас и накрая да отиде един, който не може да си напише уху, името уху. и неговия глас да е колкото моя, прав си за това. Обаче, дай да видим какви са альтернативите. Ти сещаш ли си за друга по-добра альтернатива? Проблемът, който възниква от тази работа е, че Ела в Клуб Лъв. Съюз на будни, адекватни, интелигентни и непримирими хора, на които им пука за България. И знаят, че ще я променят. Ексклюзивно съдържание към всяко видео. Специална затворена група в Дискорд с онлайн събития и дискусии всяка седмица. За да се развиваме заедно и да сме процент по-добри всеки ден. Срещи на живо с мен, срещи на живо и с гост лектори. Тук сме за да те дръпнем нагоре и нашата общност е тук, за да остане. Ела отбора. Специални благодарности на Владо Минчев и на Миро за сериозното рамо, което оказват на канала. А вече само членовете на Клуб Лъв могат да видят абсолютно целия ни нередактиран двучасов разговор с Филип Буков. Имаме една велика история. Велика история с мой приятел. Има едно нещо наречено шанс. И то ще се усмихне на всеки един от нас по различно време в неговия живот. Да правиме всички велики неща, които съществуват на Запад като правова държава. Ред. Това да си бял в Америка, човек. Че е хетеросексуален, направо. Не можеш да си сигурен, че именно компетентните хора в дадена сфера и аспект ще бъдат обаче обективни. Защото той има едни определени знания, а ти като ги нямаш и ти му се доверяваш на него, не знаеш за неговите корисни цели. Дали той няма да злопотреби? И всъщност то се получава като един порочен кръг. Но аз пак ти казвам, от своя гледна точка смятам, че не може в случая, защото имаше избори наскоро, mm -hmm. моя глас да тежи, колкото пак ти казвам, на преподавателя ми. И, и трябва, колкото и да не искаме да има класова дискриминация или ня... под някаква форма yeah. такъв нали, образователна, то е такова. Аз наистина не, с... не се смятам за някакъв как да ти кажа, човек, който е наясно с всичко. Аз и знам моето място, знам с какво се занимавам и делегирам, да кажем, права за едни определени сфери на едни хора, които те разбират. И нали да имаше едно изказване преди години, между другото, на един депутат от една много хубава партия, Резесе. Къде ме брат? Да, слушай. Който нека въпрос му бяха казали, бяха го попитали, той е, ма ние сме тук да се научим. Докато има това мислене, да, някъде ще го, ще го намериш, ще си го изробиш. Аз съм впечатлен, че намери нещо в съзнанието си толкова назад във времето. Това бъде. за мен е наистина бил най-лошия пример. Как може един депутат, т.е. един човек, който е професионален. Идеята е презумцията. Това са едни компетентни хора, едни хора, които са били в частния сектор, в държавния сектор, много дълги години, знаят къде са пробойните, знаят и къде са силните страни. Те трябва да а, така да направят машината, че mm -hmm. да работи съвършено. И той вика, ние цял живот се учим, тук сега ще научим. Майко... Добре, де, отделно пък няма висше образование за депутат, нали знаеш, няма такова нещо да влезеш и да го Хазарта също няма висше образование, самият той го е казвал. Да. има, как да ти кажа, има тук се получава един конфликт, защото казваш си, абе, този човек той няма ценз. Обаче знаем, че има хора, които реално практиката много често учи повече от теорията. Сега, нали, и аз съм учил два бакалавра, т.е. заложил съм на теорията. И после още нещо? Е, записах магистратура на лингвистика. Ама не, я избъртах и нея. <съква> <съква> още е, си, си вече да. е студент. Аз много обичам да съм студент. <съква> да, да, да. Та, идеята е сега, когато човека няма ценз... Или примерно кажем, че черно на бяло, не можем да, се, да му се доверим. Ми вземи виж той е в неговия сектор, какво е постигнал. Защото хубаво, сега диплома, знаем, че можеш и да си купиш, а можеш и да запишеш едно висше образование в някой забит университет, колкото да го получиш този аценс. Е Ама отново тук имаш една проформа, която да, отваря врата, но не означава, че ще свърши работа. И в случая с Хицу Хазарта mm -hmm. в крайна сметка аз не знам той оглавява ли някаква комисия или какво, mm -hmm. каква точно е неговата функция. Обаче ето, човека може да застане и да каже, аз съм направил ти и тия неща. Има други, които ще кажат, ама допусна грешки там и там. И като се претеглят нещата, ако си човек с морални ценности, ще кажеш или подавам оставки, или продължавам да работя. Най-любимият най ми пример винаги е бил. За един друг действащ депутат, който не може дори да говори български язик. Кой е този господи? От една синя, иначе на цвят партия. Да. Е, дето беше казал е, да преспим системата. Да преспим закона. Да пре закона, ли, да. нали? Да. Тома човек, сага, той е той бушон. С... Той е бушон и той е бушон да, и се Той се понаучи да говори български. Обаче ти едно нещо имаш. Не вика, Да се научи да четеш, да пишеш и да говориш. Първото ти това не си постигнал. Как ще ме убедиш, че си компетентен в други сфери? Да. Ами, доста идеалистически гледаш на нещата, което нали, няма нищо лошо и всеки човек разчита на способни хора да, да влязат в тази работа. Въпросът е, че когато отидеш на терен, виждаш, че не всички от тях са такива и трябва да си свалим очакванията. И то за това, според мен, част от твоите разсъждения са в съзнанието на повечето българи, защото наистина има много високи очаквания към тези хора. Би трябвало да е така, но в същото време и не би трябвало да е така. Защото когато имаш високи очаквания, веднага се обезкуражаваш, обезсърчаваш от тяхните поведения, тяхните гафове и така нататък. И какво става накрая? У, отиваш и не гласуваш. Не, аз гласувам с нежелание. Винаги. Обаче гласувам. Тоест, задал съм си го като едно условие, като една норма. Няма шанс аз да не гласувам, освен ако не съм възпрепятстван някъде в чужби на нещо, нали, не е чисто професионален план. И избираш винаги най-малкото зло. Това ти е в съзнанието. Да. А сега ще ти кажа и за избора. Има една теория философска. Давай. Но... О, това е много интересно. Ей, това е контент, браво, браво! Oh, та, та идеята ми е, няма как, нали, да не сме идеалисти и да, ни, да не мислим в посока на прогреса. Uh -huh. а, и да, я съм се обезкоражил, винаги съм казвал, много мразя по-тъп човек от мен да ми казва какво да правя. А именно, тези 240 не са сред най-умните. Да, една да, част, да, да. Ги... Със сигурност има качествени аз. Да, но, но нали такива, дето ги споменахме преди малко, дето той бил в парламента за да се научите първа, другия не може да говори български, третия пян, четвъртия надрусан, нали Волен Сидров, който влезе в надфис... Това е толкова емблематичен спомен. Само да ти кажа, когато Волен влезе в НАТО... Аз, аз не бях там, ти си бил. Аз бях четвърти курс и играх в същото време на голяма сцена. Истина. Да, и в последствие охраната ми разправя след това как е влязал, нали, всичките подробности отвътре. Даже включително Волен се... Извинявай, че те прекъсвам, но това е много... се. в посока на това, което да. говорим. Беше се качил на втория, третия етаж в една малка аудитория, където са си репетирали някакви откази и директно е хванал някакво умиче за гърлото, някакъв тотално ондалуз, както се казва, а, тотално изпушил. Аз бушок. тогава бях кандидат студент за академията и ми звъни един приятел, който в този момент и той е в академията, той е от класа на професор Добчев и е първи или втори курс тогава. И той нали знае, че аз съм се занимавал с бокс като състезател в ученическите и малко след това години. Вика, къде беше ти? Вика, да му щупиш на той, ще е да е велико. Той между много другото, ме яд, Да, това... да, да. Много обича волен да се спречква с някакви хора. Беше на някакъв тротуар се бухал с някакви чужденци. Така ли, той това? в Луфтханза имаше един скандал, дето беше бил стюардеса, но това е част от темперамента му. Той иначе е много добро момче. Просто така, кода му на общуване е такъв. Ами, кода му наобщо? Не знам, може би някой не го е сложил на, на мястото си именно заради тогаваш няма депутатски имунитет. Mm -hmm. Но аз ако го засъка април на улицата и безчинство, въобще няма се замисля. Моля те, направи Рио. Да, ще съм. Ще бъде гледан. А, дръж, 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 Даже в същото време, докато биеш волен, може и да направиш продуктово позициониране на новата си добавка и направо <laughs> ще щупиш. За да сте по-корави и да биете. Промокод волен. <laughs> да. <laughs> я да. ми я подари. Давай сега е момента да, да, за, да я правим. си спортуващо момче. Ето аз започнах се да занимавам с хранителни добавки. Това е протеин. Не искам да говорим на дълго и на широко. Мин 1 ли се превежда? Мил 1. От едно а, ядене. за заместош едно mean... хранене. Това е един шейкър. Тоест, Ш... това не е протеина ми, е гейнер. Не, не е протеин си. Протеин си той е изолат, без захар, без лактоза. Няма да качиш ланина. Само мускул. другото, днес на друга марка точно ми дойде протеин на Куки Cream. Еми, ще ги сравниш сега. Въпросът е, че при другата марка един много малки парченца. И се тук при... има парченца. Това е много яко. Аз за първи път го виждам това в такъв продукт. Не, има, има. Аз нали, не съм открил топлата вода. Видял съм го някъде и съм го взаимствал. Няма какво да се лъжим. Това е шейкър. Моля Тъплени. ти се. Аз тук се гордея с някаква дискорд група, деца съм направил. Ти тук превърташ играта вече. Не, глупости. Да се връщам на това за изборност. Ви да. го говорен Сидоров, той не заслужава нашето внимание и това на аудиторията. Той отдавна е приключил курса за щастие. За съжаление, се появяват едни нови такива подобни. Защото тази ниша се запълва винаги. Няма а, как. А, да бе, се... То, между другото, е то един пазар, който е разделен. Има дял да. за едни, дял за да. втори, дял за трети. Но си си прилива. А, абсолютно. абсолютно. Е една дискотека затваря, отваря нова със същата аудитория. Това е. Да, и за съжаление, то е един порочен кръг. Хората, включително и аз, се надяваме за едно по-добро бъдеще. Гласуваме от немай къде. Но за избор да ти кажа. Знаеш ли, че всъщност, когато избираме по-малкото зло, Uh -huh. Това само по себе си не е избор, защото избора си, са не мога да ти я развия така добре теорията, защото беше преди години, като съм го учил по философия, изборът е свързан с така наречената филия от гръцки харесване. Тоест аз избирам това, което харесвам. А uh -huh. когато избирам по-малкото зло, аз не харесвам никого, но все за някого трябва да си дам своя глас. Така че само по себе си, гласувайки по този начин, ти не правиш избор. Има една друга подобна теория, тя пък е за ограничения и избор. Тоест, как ние си мислим, че имаме много избор, но той е в крайна сметка винаги има някаква крайна точка. Примерно, като влезеш в Макдоналдс и казваш, о, колко много избор. Всъщност, примерно, имаш 30 избора. Така е, така е, ти си, ти си в рамки. Друга така подобна теория в тази посока, ти знаеш ли, че реално нямаш свободна воля. Това е абсолютна измислица. Кажи ми повече за това. Ими, ти си мислиш, че аз след сега решавам и ще направя ни неща, защото това е моята воля. И ти казвам, това е много, как да кажа, хубава българска дума, mindfuck. Добре. А, много объркващо. Ти на този свят не си по твоята воля. Оттам започва всичко останало. И какво ми пречи на мен аз да правя някакви неща по собствена воля? Ами, защото реално погледнато, твоята воля. Се ръководи от твоите интереси. Твоите интереси са, са свързани с нашия социален и материален свят. Mm -hmm. Така че ти под някаква форма винаги си повлиян от някого. И така наречения свободният човек, той трябва да живее в нематериална среда и извън социума. Именно да фареш гората. Според мен аудиторията ми вече пет пъти превключи канала. Просто на мен ми е сложно <сък> да разбера тези <сък> неща. А ти намисли ги тези работи преди да дойдеш? А, да, возяки се на скутера. А, <laughs> така. Изречение бе. Сега, сега ще отида да кажа две-три бутикови думи, той да се обърка <laughs> и хората да изключат екрана. Ти не скоро, те не знам, сигурно аудиторията ми е виждала, но стана и водеш по BTV за е мястото на един друг актьорски така талант. Той ти е съгражданин? Даже съгражданин и Ръков, точно да. така. Въпросът е, че Прилагаш ли тези умения, които имаш от философията и на снимачната площадка? Или там си под твърд скрипт? Ами не, аз там съм на Q, т.е. Mm -hmm. имам разписан текст, който са ми го дали някои. не Както аз порано. бях, съвсем доскоро. Да, те са ми го изпратили, аз съм си го научил и там просто чита. Ама може някакви дребни импровизации, но нали да изпадаме в... А, какава... Аз ти знам дребните импровизации, в Инстаграм ги качваш редовно. Ама, мани, че моята, моята, жена ми се кара. Вика, това е просто това е просто Викам, госпожа, това продава. Сега, нали? И на мен ми се иска. Не мога, брат. Вчера, вчера имахме спор, между другото, да. по тази тема. И аз си казвам следното. Отвори Инстаграма на Камеран Диас. Защото стана въпрос за просташко съдържание и така нареченото класово. Т.е. с едно нали, авторитетно присъствие. И тя гледа Камеран Диас. Примерно, била е в Монте Карло, била е в Кан, била е на те, знам, хиляда лайка нали? И са едни чаши, се снима, Абе, така хубава атмосфера, нали? Гледаш разкош. Тя е каква снимка му аз? Викам, знаеш ли камера с какво изгрява? Е тя е не. И ми викам спорно, бе, тя, бе, сте снима професионално първо. Това порно. не го знаех. Да, има го в интернет, отвори го. Силвестър Сталон също. Прети ми го, моля, за, за, Сталон знам. Не, бе, то има в Google, като го напиша твоите зрители. То... Това... Не, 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 да си го сложа в линка в описанието. в смисъл, това е нещо. И викам, госпожа, конкретно. Викам, ти разбираш, те всичките, не тема, ама една не малка част. Нали? Така, така, работи шоу бизнеса. Обаче, ето ти 20 години по-късно, дали защото си малка или защото не си знаела, на тебе това не ти е ясно. Ма иначе викаш, тя е една класна и ми хубо, и аз късна на 50 години, няма се лигавя по Инстаграм, защото се надявам да съм захлебил и да си почивам и аз някъде. Мислиш ли тогава, че няма лоша реклама? Че няма лоша реклама? Да. Че всичко би било страхотно в концепцията на това да станеш по-популярен. То отново това е една субективна тема, защото за теб едно е лошо, за мен лошо е друго. Обществено лошо. А Моята теория е следна, следната, че всички тези популярни личности, дали през Инстаграм, ТикТок, дали през телевизията и нашата професия, а, да си позволяват да правят такива неща, които все пак да стане, да са в някакви рамки, да стане ясно, че това е шеговито, че това е как да кажа, някакъв скандал, но да няма да няма лош възпитателен характер върху подрастващите. И то е сам само да си направя някаква шега, но нали, няма, ще се постара да не обидя никого, да не дам лош пример, нали, ако кажа тази еди си каква и утре някой в училище да каже, а, сега ще те се обидя по същия начин, по който... Прав си и тук достигаме до вечната дилема за всеки креатор, бих казал и в YouTube, mm -hmm. дори за всеки артист. Mm -hmm. Колкото повече смъкваш от тази граница или дори малко от вкуса си, толкова по-ставаш общо достъпен и съответно общ, общо по-гледан. Mm -hmm. Къде е мярката и къде е границата, трябва да mm намери -hmm. някакъв страхотен баланс, хем да те гледат, хем да си качествен, хем да носиш нещо. Това е изключително трудно. Ами ето, от друга страна, ако ти се стараш да си най-добрия в своята професия, няма шанс нали парите да са проблем. И няма шанс да не си а, популярен. И има нещо много важно. Сега не можеш да огрееш навсякъде. И за мен е по-важно сред кого и с какво съм популярен, а не да бъда сред всички популярен. А именно сега, нали, да, пример, имам един лекар, доцент Владимир Русинов Русимов, който ми е оперира определени неща по тялото. Ме е закърпвал. И той е известен с това, че е най-добрият на раменни стави. Да, ти не си го чувал, обаче когато опреш един такъв лекар <рък> и всички ти го препоръчат и си този е... Действу така че да за ме. него не е важно да го дават примерно в, на кафе или тази сутрин в БТВ. Със сигурност. За него е важно, че ще му се доверят едни хора за живота си, за крайниците си. И това е някакси по-важното. -по -по Правил ли си някакво социологическо проучване в какви сфери си най-популярен на обществото? Не, не. Не съм аз. При спортисти ли? При партисти или при економисти или. Предполагам. При лелки ли? Така. Защото ага. тук. 87% от моята аудитория са от женски пол. Има логика. Като най-ме гледат, това са подрастващите между 15 и 20. После имаме една дупка от 20 до 25. И после някъде от към 30 до 50. Ми дай да я запълним тази дупка. Това са е, дамите, които или гледат телевизия, така и те ме знаят, нали, от телевизионни предавания mm -hmm. и сериали, или съвсем малките, които си цъкат на телефона. Гордо, така мога да ги обобщя. Да, а тази дупка трябва да я запълним, според мен. Не може да имаш дупки, човече. От 20 до 25 годишните хора. А, бе, и... Хубаво да пълним дупки, ама си жена. Говори метофорично. Да, да, да сигурен Въпросът е, че да. Как така ще, че имаш дупка, не е, ми... си ли правил някакъв анализ? Не, не, не съм се задълбочавал чак толкова. Самият аз смятам, че социалните мрежи не им придавам чак такава важност. Защото хората. За мен това е един балон, който ще се спука. И има много хора, които съм чувал. Са си зарязали професиите, защото в един момент почват да изкарват пари от социалните мрежи. Аз винаги си казвам, популярен съм, било то в телевизията, било то, примерно, след някакви хора, които гледат театър, било то сред хората, които си цъкат по телефоните, именно защото съм учил за актьор и съм упражнил професията си. И за мен това е най-важно. Аз ти пожелавам наистина да те разпознават и като философ, и в тези среди. Oh да добиеш все повече популярност. Да станеш най-добрия философ наред с всичките други неща, които вече имаш като титни. Брато, аз много ти се кефе, защото ти имаш един пословичен инстинкт за несамосъхранение. Наистина, ти си най-травмирания ни човек в, сигурно в публичните среди и не се отказваш и продължаваш да мачкаш, да трошиш някакви неща и да практикуваш 17 спорта наведнъж. Какво те боли в момента? В момента? Да. <си> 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 Оня ден в нас така ритнах един ръб, <си> че май пак си щупих пръст. Верно ли бе? Да, да. Ти го имаш за добро утро това нещо. Ами, какво да направя? Много, много тъпо. самия подат кръка, ми е един пръст на крака, щупен ми е той, нокът я е ми се отлепи, тече кръв, не знам какво ужас, страшна глупост. Моите приятелки как я направя и как. как. Тук няма как да не вметна наистина а, моментите, в които те просто ми идват като някакви, и аз да използвам хубава българска дума, флашбеци в, mm -hmm. в, в съзнанието и си спомням наистина колко равнодушно ти приемаше твоите а, колабирания в, а, в формата Survivor. Наистина, ти замислил ли си защо толкова спокойно подхождаш към реални опасности към живота си? Да не говорим, че си право тисвече. Сега ще ти отговоря конкретно, обаче ще се върна в философията. Ницше а. е казал, че отвъд ръба може да види само този, който е на ръба. И на мен това много ми харесва. Това съм го приял като някакво кредо в живота си. Единствено преценявам рисковете, така че до толкова да не ме извади за много дълго време извън строя. За да си чупя крака, си чупя ръката, той не боли много, ще ми мине за 2-3 седмици. Ама нали, ако се потрошиш лошо и трябва да си налегло 2 месеца, тогава е проблем. Другото, което е все още нямам семейство, не разчита никой на мен, нали, как да кажа, малко и сам война е война, ще ближа рани. Така, връщам се на Survivor. Mm -hmm. Ами, хората, когато някакси станат, особено хипохондриците, почнат да преувеличават, според мен те се стресират и се получават ни като психосоматични такива въздействия върху организма. Много добре го каза. Пък аз си към е. голяма работа. Плюс това, сега аз знам, че ние сме в една екстремна среда. И такива неща, те са очаквани. Аз съм знаел, че нещо подобно може да се случи като на ям, като ни пече, като и водата, нали, беше, нали, имахме вода, ама знаеш, тя свършваше, докато докара другата, два-три часа мога да останем дори без вода, нали, ама ние знаем къде сме отивали. И да не говорим, че ще да създам така едно усещане на паника в цялото племе и на всички други участници, то не е полезно за нас. И аз е, голяма работа, голяма работа, живи здрави, живи здрави, и... И то път ще оцелее. Аз винаги така мисля. Викам и то път ще мина. Да. И да. затова. Но пък беше много хубав сигнал това, което се случи там. Даде ли ти някаква възможност за равносметка? А, ядосах се. Викам, ей, мама му стара, исках да остана по-дълго. Това го помня. Нови игри, нали, да. пък после играта се промени такъв, нали, там умешаха се племената, после се обединиха и така нататък. Аз приемах като едни малки олимпийски игри, а не така да го нарека, всяка една мисия, на която отивахме. И плюс а ние доста се изплутихме, ние сме от сутрин до вечер заедно, ние наистина ставаме семейство. Така че мен беше много, много яд и определено съм си взел някакви уроци и полки за, на бъдеще, ако, за в бъдеще, ако се съгласи отново да участвам в нещо подобно, ще обърна внимание не толкова на здравето си, Колкото, нали, всички бяхте качили килограми преди да ходите до част. Еми, ние си говорихме с повечето, самият ти каза, че си увеличил. Да, въглехидрати да. и а така ти какво? нататък. Ти беше на фастли. Не, ме аз и. Аз не промених нищо в ежедневието Аз продължавах да тренирам така интензивно, храних се, нали, както се храня. И ето, че горивото ми свърши. Да допълним това, че и ти самия като организъм имаш нужда от много повече въглехидрати от другите мъже. Uh, Според мен. Е, ние в нашото племе всичките бяхме атлети. Така mm. да се каже. Те, аз не мога да се определя чак за атлет. Факт е, че и аз доста ям, но при теб нещата бяха двойни, защото ти най-бързо свали. Е, да, да, да. И, има нещо такова. Плюс това, моя метаболизъм е бърз. Генът ми е такъв. Майка ми е слаба, баща ми е слаб. Баби, дяволци, всички са слаби. И просто явно, че машината там в онези условия не сработи. Били отишъл в още един такъв сезон? Mm, бих, да, бих. Това е. С малко повече храна. Да а, не се да. стига до радикални. Вижте, аз много обичам социални игри. дето някой ме беше питал преди време за. примерно, ако те викнат да във ви брадър ще участваш ли? Или вижте. Ще... Май те бяха викали или бъркам? Не, аз а, не са правили ви brother когато съм бил известен. За друго реалити, май си ми споделял и. Сега Ма, бяха, да. бяха, бяха се допитвали да кажеш, до мен. Кажи... Не, не, бяха се допитвали до мен, ама аз тогава още ти имах в открадна живот към нова телевизия. Да. И сега някой от редакторите на предаванията там, като съм гостувал, ама, това е било отдавна, сега не мога да ти кажа с точност, не, че имам някакви забрани, не, и ме беше питал, имаш ли интерес да участваш в Виб защото се обсъжда евентуално а, нов сезон. И аз казах ми, да, защо не. Ама толкова ми е бил разговорът. И та, идеята ми е, аз обичам да общувам с нови хора, обичам да попадам в а, нова социална среда, а когато има и спорт, това още повече ме зарежда, защото аз чисто физически обичам да се надпреварвам с а, други хора. Едно, защото проверявам своите възможности, второ, научавам през онези хора а, нови неща, но развивам нови качества, мотивирам се и така нататък. Ако не ме лъжа паметта, всяка сутрин ти правиш някакъв вид кардио. Най-малкото почти винаги качваш истории. Да, да, ли е да тия гнусни, потни сторията. Човек винаги тече една. <laughs> да, да, да. Да. <mumbles> да не го определя какво е от теб. Да, е, почти всяка сутрин... А... Как не те домързява? Аз това се замислям. Аз правя кардио, аз тренирам, ама някой път пък си казвам не искам. А имам чувството, че ти живееш по този начин, че при теб няма не искам и всяка божа сутрин се потиш като вол. Не е всяка сутрин, да кажем. Нали, не е седем дена в седми. Шест. Ама, айде, нека да са пет. Говорим за сутрин, а след обед пак си ходя на тренировка. Сега, ако ме питаш... Ли, бе, брат? ето, сутринта съм карал колело, сега там ми е сакчето за кросфит до вечера, като приключим с теб, на кросфит. Гениален, гениален. Ама, защо се получава така? Обяснявам веднага моята среда някак си така остана през годините, че най-близките ми приятели, именно спортът ме свързва с тях. И аз в случая, дето ти ме питаш сутрин с колелото или с бягането. Ами аз се абонирам към някаква платформа, която ми прави тренировачен план. Сега съм пуснал един 6 седмичен тренировачен план и крайната цел е да увелича там едни стойности. Нали, да не изпадаме в детайли. Не, не, кажи какви стойности. А, аз съм си задал, че искам качеството, което да развия е силова издръжливост. Да, силова издържливост е, се измерва последния начин, т.е. това е максималното натоварване, което мога да понесеш за 40 или за 60 минути. По принцип стандарта е 60 минути, ама го има и в редуцира вариант 40 минути. Най-добре се прави това с кросфит, ако не ме бърка. Не, това най-добре се прави, то е, то е равномерно натоварване и усилие. Примерно да бягаш, как е така, най-бързо ти бягане за 40-60 минути. Mm -hmm. Тоест, фащам mm -hmm. се, бягам 60 минути, колко ще избягам за 60 минути. Или фаштам се, бягам за 40 минути, колко най-много ще избягам. В случай аз карам колело. Идеята е, че аз 60 минути държа 160 среден пулс и ще достигна някакъв резултат. И след 6 седмици, то резултат трябва да е по-добър, отколкото да, съм сега. Вскочиш. Така, и примерно, са мой колега от Натвис. Ти не го познаваш защото нали, ние не се засякохме, той не е и популярен, Йордан се казва, го зарибих да караме колела. И лятото почнахме да караме колела на Витуша. И ето да кажем, имаме един от надвис, имам, имаме един друг колега, един Марин Рангиов, не знам, ли нали? е, го знаеш, резди, Маринката, той бяга. При нас Маринката си имаме закачка с бягането. Каква ви е закачката? Е, не, не, излизаме да бягаме заедно и се надпреварваме, това ми е идеята. Окей, okay, супер. И аз понеже... Приемам всяко едно не нещо в живота си като състезание. Аз нямам такова. <сък> И не мога да загубиш, а? Не мога. Не нали? мога да избягаш. Аз съм -малко. от хората, които могат да губят. Мога да призная, той е по-добър от мен. А не, той направиш мекерия, той ме прецака. Не, но вътрешно... Да, това мен постоянно ме мотивира да се движа. Аз винаги се целя 10 от 10. Не се целя. Михай, сега. Нали, вчера моята приятелка вика, аз се със себе си. Вим, по се тезам със себе си. Аз се тезам себе ще си, ще лежа на дивана. Ти викам да не мислиш, че ми е приятно на колелото да се напъвам. Но викам, ето, утре като изляза, примерно с Николай, това е един мой приятел, който да караме колела. Ще го надбягаш. Той е бил, той е бил на Олимпиада 2004 година, Фатина, по колездене, той е, е, е спринтьор. Браво. За мен, ако утре излезем да караме, аз стигна по-бързо хижата от него, и го бива примерно с две секунди, за мен е това. Ти си човек. Прави седмицата, разбираш ли? Ти си човек, да. Аз знам, че той винаги ще е по-добър колезач, защото той това прави цял живот. Обаче не мен ми носи удоволствие. Тъй, казвам, бягам, друг карам колело, трети хора на кросфит, четвърти се буксирам, с пети се боря. Много поздрави от Джоро Валентинов. Видяхме се преди една. По- и аз съм намислил и него да го разпитам тук Ало, за две-три неща. Много хубаво ще се получи. Мале, направо. Да човек, аз се съсипах там за един час, бяхме заедно, се спуках, смях. Така ли? Да, и да ти кажа, отивам да се видим, да си поговорим, да потренираме, да му занесе на него един протин. Браво. Обещах му нали, да му подаря. И аз му казвам, ето Жорка, нали, заповядай. Дай вика да снимаме нещо. Викам, не, викам, аз ти го подарявам, защото искам да снимаме реклама. Нали. Аз ти опървам, защото си ми приятел човек. Защото изкарахме не малко време в Сървайвър и имаме някакви отношения. И ти да видиш той като почна да ме режисира. Значи, сега аз буксирам тук, на крушата, омолемощен, ти. ти влизаш, той взе едно момче, тренира, той го издърпва от тренинга, вика снимай. Да, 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 представяш да, да, си го. Представиш. Да, то, то, на него не мога да му откажеш, защо ли. Така. Саш, <laughs> вика, ще снимаш, той ме режисира, ти ще влезеш. Да. Аз викам, добре, кога да вляза? Аз вика, ще кажа начало, ще преброиш до седем, ама ти не знаеш. Велико. Абе, беше много смешно. Аз викам, Жорка, тук са един кадър така. Бе, one shot ще снимаме. Викам, е, ще ми вземеш хляба, бе. Да се получи, да, с него много смешно. И затова ти гарантирам, че ако го поканиш, ще. Зрителите Аз много ще Аз съм ще обещал харесат. още в Survivor. И това е историята... Ти сигурно си и го усетил и си го разбрал в последствие, че аз по време на целия формат ми беше изключително трудно да комуникирам с него. Макар ти казвам, изключително трудно. Аз панически съм бяга от другата страна, дето се вика на палмата, само и само да не трябва нещо да, да Ама, Аз помня вечер около огъня, като почваше темата за политиката. <същ> Няма смисъл. Ей! То е кауза пердута. Ти и той сте хората, които най-много ме повлияха някакси в Survivor. Не мога да ти кажа защо. Не само може би вие двамата, отчасти и благо. А, <същ> усещам някакви ваши черти, които са се наложили в мен след Survivor и това много ме кара да се, да се кефя на, на личност, личностния си прогрес. Например, това за алкохола ти си строго не пиеш. Mm -hmm. Благо също. Жоро може би не толкова, но от него съм пък взел решителността. С него имахме уникална вечер в вилата, след като излязохме вече и бяхме mm -hmm. част от Жорито. Бях тръгнал да ти казвам, че ми беше много трудно за комуникация с него и съм изпитвал <laughs> дори на моменти фобия от него. Даже брат, тук в това студио. Първият ми епизод след Survivor реших да си споделя Ма то беше на, на, базик такова, нали, за Жоро, че си бях вметнал, че абе имам чувство, че той човек, ако ми се доса ще ме изнасили. Мазо го казвам на базик, разбираш ли, не mm -hmm. мисля буквално, нали, да го визуализирам. И естествено, това е изкарано от контекста човек и директно на две-три статии, което е много смешно. А, нали. Ай, го на статии не Естествено, да, да, не ти го вадя, ама той е нелепо, нали. Да. Чефо мисли, че друг уч... участник ще да го изнасили или нещо такова, нали? огромно заглавие. Но това е рисковете на живото предаване, особено когато не работиш с сценарии. Да. им а... не, те нека си пишат. Истината е, че що се касае до Survivor, а, това, което най-много ми е повлияло, проблемът при нас, обществените личности, е, че ние под някаква форма сме създали образ за себе си или медиите са го създали. Защото ти може да си казвам много неща, те вадят три от контекста, както сам каза. Това нещо се разпространява навсякъде и те решават примерно, че защото си си мислил, че Жора моята да изнасили, евентуално си може би гей. те сега, този гей, то, това няма нищо общо. Да. Та идеята ми беше, сега, тебе аз съм те познавал, нали? били сме на здрасти, говорили сме си не сме били приятели, но сега просто сме се познали покрай средите. Жоро също съм го познавал отгоре-отгоре, покрай спорта. Но като цяло, нали, аз съм мислил, ага, този вероятно е такъв, защото това се говори за него. Онзи е защото други хора говорят едни втори неща за него. истината е, че там проверих, че голяма част от тази информация, тя е невярна. Mm -hmm. И затова аз винаги се абстрахирам от това, което съм чул или съм чел за някого и го приемам като един бял лист хартия. Отивам, каквото дете се вика, заедно си напишем в този лист хартия. Аз по това съди някак ми каже, бе, той е. Ей, си какъв. Викам, чакай, бе, той спрямо мен не го е направил това нещо. Аз не мога да потвърдя твоята теория. Определено и условията там, брато, са такива, че ти наистина сваляш каквито и да е предварителни очаквания или усещания за някой на мен ми се щупи направо представата за български випове и за български популярни личности и така нататък, като ги виждаш примерно да клечат до близката палма, да си вършат сутрешните задължения и аз... или нещо такова. Няма да, няма да забравя един разговор. Бяхме аз, ти и Жоро на плажа. Там нали, имаше едно дърво, на което се облягахме. Е -е. Да, и нещо не помня, защото всички се къпехме голи, то е ясно там. Да. Айде, в началото жените се крият, но после в момент какво да се Бъжеци крият? Мъжеци е, Ние си ходехме естествено. Са. Това не е нещо, което не сме виждали, още повече аз като спортист, Жора, също ние сме се къпили в общи бани, тук да, години, да, че да, да. аз до ден днешен като на тренировка и се къпе, после се къпя на отворена врата, за да си говорим да се чуваме. Абсолютно. Така че всичките мои приятели, аз съм ги виждал голи, те мен и така нататък. Жените ходеха нали, по-настрани, сега все пак Нали, да ми са, ама като цяло, аз виждам един силует на голо тяло. И не пом... нещо стана въпрос, с тебе си говорихме за секс там. Ага. Ще стигам, нали, и до едни по-пикантни истории, много да, смешни. Аз не знам дали съм го но ще е интересно. И, и не, Абе нещо си заговорихме тримата за секс. Да. Защото са, някоя от жените беше без горнище и влизаше точно във водата. И ние сега виждаме еницици, оттам тръгва разговора за секс. И ти попита дали на някого от нас му се е правил секс или били правил секс тук. И Жоро ти отговори последния начин. А е, вика, брато, осан, опикан, тича вика от джунгата с постраня глас водата, а се измия. На тази какъв секс, вика какви, на тази жена гледам като на парче месо да я изям. Та веро, ние от страни, опикани и гладни, къде ще ти хрумне въобще? Ти, ти мислиш за оцеляване, не за разплоти. и Боже, слушай. Пирамидата на масло, бе. Нали? Смисъл, първо трябва да запълниш първото ниво, за да мислиш за следващите. Себеосъвършенстването пък е чак най-горе. Но първо храна, вода, после идва и възпроизвеждането и секса. Ти, ти помниш ли дето беше сънувал? <сълт> Ба! <сълт> те ми... Разкажи го, аз те, съм най- най-хубавите истории, между другото, те някакси там камерите сякаш не ги уловиха, да. Защото те са много непринудени. Не Няма как пак да ги повторим, да ги преразкажем, да кажем на оператора, е, аз, аз ти тука, нали, тук, те каквото хвана. То е ясно, нали, че едни неща такива ще има пропуски. Ама историята е следната. Са ти ще ме поправиш някъде. <пуски> да, да, защото, защото аз съм не да. се. <пуски> Стана въпрос. Заговорихме се кой кога последно е правил секс. Това беше разговор между мен. теб, благо. На огъня ли бе? Жорката, да. И всички казахме, че ден преди да отидем с Равайор, сме правили секс, защото си имаме приятелки. Само ти каза обаче, че не си правя секс, защото а, си дал там. Симен ретеншън се казва, да, това е една. Каза, че последният ти полуфакт е бил, аз няма забрана, на Никулден, на 7 декември. <laughs> а ние отиваме там на 8 февруари. Значи имаме декември, нали? No. И малка част от февруари. При което последва въпрос. От жорката. Нали, хубаво. Или от всички нас, а не помня как точно беше. А, ти не си правил секс, но мога да пос... сам, нали, да обслужиш тия нужди. И ти каза, че дори това не си правил, защото там следваш някаква... айде сега да не кажем идеология. Но... Втори да, път, но ще ти разкажа ще за ми път. разкажеш, да. Оттам ние избукваме в тежък, тежък смях, нали? Почваме да се шегуваме, нали, Това е лайт мотив един цял ден, в който Чефо не е правил секс и нали, така, защото ние си говорихме, че ние си правим секс, ама като влезеш да си скъпеш, защото yeah. да, да, не си помогнеш като се миеш малко така по-задълбочено. Но Чефо не. Той, така, оттам хаха два дена смях и една сутрин, то тогава вече лежи аз и жорката, ти се задаваш, мигаме, ела тук, нали, събудил си се, ела седни при нас, не вика момчета, отивам да вляза водата, първо ще се изкъпя. И така погледахме, особено добре. И се връщаш от водата на пясъка и питаме, нали, как си, какво правиш, така, пичове, да ви разкажа какво ми се случи. Тази вика нощ сънувах, че правя секс, <сък> при което Жорката вика, е, добре, бе, вика. Така, не нарушаваш ли този обед, който си дал? И ти кажеш, вижте, то това не е по мое желание. не се смята. Може... Да, не се смята, защото ти не си натиснал в тази посока. Хахо, хихи, хахо, хихи. Е, викаме, добре, нали? Там, а, а, да, и стана дума, нали, че като сънуваш секс, аз викам, а, никога не ми се е случило да сънувам, че правя секс и, нали, така наречените мокри сънища. После нещо да. Да, и ти викаш, е, пичове, аз това влязох във водата да се изкъпя. <съпя> и ти, както, <съпя> един цял ден сме се смели, че си дал обед и не си усеща така плъцки. Да, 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 да докосване и оттам беше два дена за чефа, който се къпа сутринта, защото станува. Господи, аз това съм го забравил. Даже Жорката нарашко каза, и каже, чефо, добре, че не спиш до мен, да не ме налазиш през нощта, аз сумно Човек, първия път като разбра, че аз пазвам този обед, той не можеше да си поеме въздух от смях. То беше още преди да отидем в джунгата, в хотел. Така ли? Това и не съм го пропуснал. Ще... Не бе, беше там, просто то толкова много емоции и работи. Той е крещял и направил Разправяше как, ако ми се наложи, сигурно ще опръскам, нали? В четвъртия етаж, <laughs> някакви такива и. Сещам се, говорихме за дебита, който ще генерираш. <към> Аз тогава, брат, наистина бях подал такъв обед към себе си, наистина, и нямаше по-добър момент в живота си да, а, да го направя и да тествам това, което направих. За симен ретеншън става дума и там ти обяснявам. Да. Това е. А, това е страхотна седбатство. воля. Да. Някак си исках да се тествам наред и с ми в Survivor. И затова мокрите сънища а, са малко по-чести в един такъв смисъл. Да кажем, веднъж в месеца се случва. гладна Даже... кокошка просто се нова горе-долу. Даже като отива в другото племе, още еднъж ми се случи. Два пъти. Съм Добре, помил. че спи с гащи, да, да се да, събуди да, да. някой с на косата. Това, това са истините. Това, това са си нещата от живота. А, въпросът е, че наистина. Това някакси те, те събира и ти дава много повече увереност, че можеш да изкараш по-напред и в Survivor, защото това е ежедневна битка с твоята естествена нужда да се възпроизведеш. А истината е, че аз съм си говорил с Жорката със сигурност, защото нали, ние даляхме една постеля там. В нито един момент, нито аз, нито той, сега моят престой беше малко 27-8 дена, вашият беше далеч повече, но става просто престоя там на, в джунглата. Ма не ти е дошло никога желанието за такова нещо. Не си почувствал нали, организма да се събуди на това ниво. Ти, ти просто мислиш наистина да оцеляваш, не да се възпроизвеждаш. Ти нямаш и такива стимуланти. Тоест да ида в, в... гората, де и пикая. Нали, не, не, си то, тук си прав. За бяхме е... с гъбички всичките, не знам дали помниш. От мимокрите гащите. аз, Жорката, кой още имаше? Да те жените имаха да спреем цикъла. Пък. Не искам да навлизам в детайли, пък да не ги злепоставя, нали? Но имаше доста инфекции, не, бе, нали? не по женските говорим, да ги злепоставя. Става просто, че такива неща се случват там с случват тялото. Се. Заради липсата на елементарни хигиенни условия. Факт. Предвид предаването, че... Защото аз си помня, ние си лягахме много често с мокри гащи, защото цял ден играем на игрите, там с мокри. Прибираме се след зале слънце, къде ти съхнат гащи. И като спиш цяло нощ с мокри гащи, какво да стане? То е ясно. Което е така, е така. Та е само да довърша за Симен Retention. Но направи го точно в комбинация с Survivor, защото знаех, че Survivor ще ми помогне да направя периода малко по-дълъг. Mm -hmm. И така симен <laughs> Retention се преустанови. В момента, в който кацах в България, нали, смисъл просто там трябваше нали, да тотално да отпуша и нали, да затворя този цикъл и този период, издържах 4 месеца и 3 седмици. Аз помня, засякохме се в някакво барче. Първото нещо, което те попитах, не, това след сервера, дали си свършил работа. So. Ти каза, да, брат, да, брат, свърших два-три пъти <laughs> даже. Ох, викам, добре. Камък ми падна от сърцето, мислил съм те. Той не се е чалнал тотално, нали? Е, не, не, нещо, човек хубаво да се призвиква. Да, мои авери са ми казвали, като гледат, нали, формата, на какво съм им напомнил. И един пич много добре ме определи от моята компания. Той каза, че съм приличал на Weird Jesus Guy. Защото да. с спуснати коси, все е някакъв философ, все е нещо, нали, говори за стоицизъм, за това как трябва да приемаш трудности, предизвикателства. Да, ти си имаше плюс това. А? Една там, така да го нарека, традиция. Всяка сутрин ходеше, правеше ни упражнения. Ние Вимхоф сме говорили метода. за Вимхов, да, точно така. Нали, Вимхов, аз по-скоро го свързвам с студеното. Mm -hmm. Нали, самият ти каза, че не ползваш топла вода и така нататък. Там преди години си е спряла. Но аз помня, всяка сутрин имаше си ритуал, ходеше там към една, една имаше клюмнала на Лапалма, точно да, на плажи. Накрая. Помниш ли като дрязахме Палма с Булкин и <laughs> Жора Валентинов помнево. и ни заплашиха с глоба, че то бил национален парк, ние бутнахме цяла Палма. Беше велико човек, <laughs> толкова дебело дърво си отиде. А, защото той дойде благо, а ние, а, Жоркът се беше ядосал нещо на благо. Да я мела тук, с триона и братвата и си ходим нещо, нека ме отрежем тази палма. Идва някой сега, дали бук беше, дали благо, по... след около един час. Кво правите? Видим, че отрежем дървото. Как викаш, го отрежете това дърво? С тая малка братва и то малък трион. Викам благо, разполагаме с време, капка по капка днес утре други ден като се падне. нямаме друга работа, полезно да, да, да. някакво прави цял ден туф, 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 туф и тя свалихме по-бързо от очакването Между другото, Офица, забелязвам, че си запазил наистина много хубави, топли спомени от Survivor. а при мен нещата са малко по-различни особено когато ти си тръгна аз отидох в другото племе така, там имах един момент на подем и като битки и като така успехи дори в комуникацията с хората, спокойствие, понеже бях надалеч от Джоро. <сък> Но после племето се събра и се влезе в една социална игра, която беше по-различно от това, което аз си представях. Тоест, аз наистина бях влязал човече вътре да играя Survivor. Наистина исках да направя някакви ходове, да установя някакви възможности за продължение на играта. Не знам дали успя да догледаш как се развиха нещата. Да, да. Не се развиха така, че и на участниците, и на зрителя да му е наистина интересно. Просто се получиха едни такива твърди ам, основни ядра около тях, uh -huh. едни други хора, и малко бях като. наистина се чувствах като обречен, като човек без изход, като наистина участник, който няма какво да направи. И за това целият ми период. А от живота определено не го свързвам с толкова лъчезарни неща, защото ти като говориш това, в момента греш. Независимо, че нали, имаше проблеми и здравословни и заради това излезе, в крайна сметка си запазил нещо хубаво. Аз помня само тъпотиите. И тапутиите, да. Аз пък помня просто как падна няколко пъти, нали? Ей така. До огън, до някакви други бабуни и, и, и дървета, и после, е, че чета... те. Паднах но веднъж. Там, където спяха Божана. И, и... до лагера, и до да. огън си падал. Два-три пъти пада три три мъжката. Пъти и после човек, като вляза и като прочета, аз да прочета нали, коментарите по твоя адрес и наистина се хващам за главата, защото то са едни коментари. Нали знаеш, нали? ето, той си спря добавките, така става. Да, е... Той назовен. е назовен. Аз съм го видял как пада пред мен. Няма проблем. Ходи обяснявай. Съживи и да, да. Всички хора. Няма да, Абсолютно. Това да си в реалити брат е Велико, наистина. Няма нещо по-градивно. По Аз излязох в корено различно. И, и на мен ми харесва. На мен ми харесва. Най-малкото е полезно за остатъка от живота ти и общуването с хората, които нали, ти предстои в бъдеще. Mm -hmm. Това е най-големият плюс. Кажи моля ти се малко и за парашутизма, защото това също е нещо изключително впечатляващо. Не мисля, че има. Толкова много хора, които го практикуват дори на национално ниво. Колко души се мятате от а, 10, не 10, 4 км? Нали? 4,300. Да. Това и аз съм го скачал, но тандем, естествено. Да, то така се почва. Да. А, е, сега, колко сме? Не мога да ти кажа. Ама при всеки ден, като всеки ден, всеки уикенд, в който съм отишъл на летището на Ехтиман да скачам, има поне по 20-30 човека които говоря самостоятелни като мен. Отделно, нали си има хора, клиенти, които скачат тандемно. Ама със сигурност има едно ядро от 50-60 човека, които са изключително редовни в този спорт. Истината е, че България се оказва, май сега да не го наричам златна мина, обаче много подходяща за развиване на този спорт. Защото в Гърция и в Турция въздушното пространство е много строго регулирано и не може е така някакъв съмне да си излизата, да си фърля едни хора, да си Уау. каца. Да, а, пък на други места в Европа е далеч по-скъпо. Доколкото знам, наскоро имаше едни, дошли, имаше монголци човек дошли, монголци да си изкарат чули тук ли лиценза. Ами те чули, че всъщност тук съотношение цена-качество в Европа, може би, са най-добрите условия. Така. И монголците искат да покрият някакъв лиценз. Те са парапланеристи. Но искат да изкарат лиценз за там. Не знам вече какво точно беше. И на тях им излиза по-ефтино да се дигнат оттам, там, да дойдат тук за 5-6 дена, да си резервират полети и да си скачат. Някой ми каза наскоро, че има някакъв много удобен полет тук от Емирствата, но сега ще излъжа откъде беше. Идват и скачат, защото е много по-ефтино. Как да кажат? това, което е под някаква форма минус тук в България, е, че реално като няма, няма море, няма гора, в смисъл скачаш над едни ниви и няма гледка. Е, това е проблемата. А някакси то много впечатляващо да кажем, ако отидеш в Дубай да скачаш, издигате на ни много високо wow. самолета, обаче гледаш отдолу. Хотели, небостъргачи, ости, като халифа. изкуствени остров, който направих. Е, да. това е, това е много впечатляващо. Как преодоляваш този инстинкт за самосъхранение? Защото аз го направих веднъж mm -hmm. и не би го направил втори път. Смисъл, аз летях от щастие, беше ми страхотно и не мога да mm го -hmm. сравня с нищо, но да го направя втори път, това е. Просто започвам да се потя веднага. А, влани, пръсти, всичко. Как преодоляваш този инстинкт? Всичко тръгва от там, че аз се страхувам от високо. И преди години се бях качил с приятели на балон с гореща въздух и там направо се пет, вцепених от страх. Ма не мога да мръдна. Изпотиха ми се ръцете, гипсирах се там, се хванах за коша, не мога да мръдна, не мога да говоря. Изпотих се, е много гадно преживяване. И после гледайки в Instagram някакви видеа и хора как скачат и викаме, това е феноменално, това е много яко. Казах ти, че аз имам така състезателна природа, искам да мога всичко, да съм така над средното ниво добър. И понеже курсът не е никакъв ефтин, това е един от най-екстремните спортове и изисква много скъпа екипировка, самолет, гориво, парашют, нали? И всяко отваряне на парашут ти струва нещо, нали така? Да. Но ако искаш да спестиш, просто не си го отваряш. И така. Няма шанс да не се отвори пършата. Аз и да реша да не го отворя, той ще се отвори автоматично. А, той е програмиран ли? Да. това, това никой не, не си го това. Да, да, да. Ма да. не бе, той... Истината е, че 87% от контузиите в този спорт са само при приземяване. При, това, това го знам. да, да. обикновено си чупят глезени или нещо колян става там, приземявайки с по-висока скорост. Но не знаех, че е автоматичен пършата. Сега ще ти разкажа и за това. Та цялата работа е Отидох, направих един тандемен скок, защото се хванах на бас. С приятели, те викат, тебе те е страх от високо, ти няма да скочиш. И аз отидох там, платих 4-500 лева, не помня колко беше. Зависи от височина, как ще те снимат и така нататък. Там различни са пакетите. И казах, ето, дадох тук едни пари, няма връщане назад. Платил съм, ще скоча. Скочих, хареса ми много и веднага след като се приземих на земята и ме разкопчаха нали, от инструктора, отидох и отново. Платих си капаро половината, за да мога, да нямам връщане назад. Понеже светеше много силно слънцето и той висотомера ми е на лявата ръка. И аз гледам на каква височина съм, обаче в този момент явно ми е блеснало слънцето, защото аз се загледах 3-4 секунди и не виждам каква ми е височината. Аз съм с двама инструктори отстрани във въздуха. Mm -hmm. И просто в този момент инструкторът, който беше мое дясно, се пресегне и ми отвори парашута. Аз даже не разбирам кога ми го отваря. Аз гледам, изведнъж нещо ме дръпна много силно нагоре и се отвори. Значи а... има три варианта да ти се отвори парашут. Единия вариант е да го отвориш сам. Другия да. вариант е ако скачаш с друг, той да дойде и да те дръпне. И кога идва третия вариант, когато това е автоматично. Така, ти имаш запасен, резервен парашут. Те uh са -huh. два. Главен, запасен. Имаш едно, една система, AAD се казва. Сега не знам какво значи абревиатурата или Cypress, която ти е в раницата. Не, преди да скочиш, сутрин като отидеш да скачаш, тя 12 часа я включваш и 12 часа работи. Тя се калибрира спрямо земята, къде ти е нулата. И тя знае постоянно на каква височина си. Когато паднеш под 700 метра, ако не се лъжа, т.е. тя да си, че ти, че ти си под 700 метра и си със скорост по-висока от... Намек, свободно падане. Тя отчита, че ти нямаш парашут главен. Mm -hmm. Той гърми като пиропатрон и ти отваря резервния парашут. Защото всичко може да стане. Мога да припаднеш. Моя нещо. Имаше едно момиче, тук, нали, от... От България, където беше скачал от Ихтиман. Беше нещо в скока, скача с някакви други хора, държат се в формация. Ти отваряш с дясната ръка. Тя, бивша джудистка. И някой нещо във въздуха беше искал, я е дръпнал, и вади рамото. И тя вече не може да се пресегне да си отвори парашута. И понеже ти пък имаш ръчка за запасния парашут, и тя в момент просто се отваря с лявата ръка, резервния парашут. Аз съм чувал и за истории, в които се отварят и двата парашута. И това е най-лошото, защото да. трети няма. Не, не, и, и се оплитат. Да, да, затова така, трети няма. Трети двата оплескаш ли ги? Това това е работа. В този случай не трябва да, да дърпаш и двете в някаква паника или нещо, ако се притесниш? Най-често какво се случва? За да имаш два парашута над главата си. Сега има правила. Парашутите могат да са сайт-бай-сайт един до друг, mm -hmm. да се отворят и да станат двата. Тогава управляваш с лявата команда на левия парашут и с дяста команда на десния парашут. И те се едно се бутат един друг и така завиваш. Въпросът е, че няма да имаш меко приземяване. Ама, имаш парашути. А, другия вариант, ако са един за друг, тогава управляваш задния парашут. Има вариант да са един под друг. Тогава mm -hmm. трябва да видиш в кой от двата парашута, всъщност, защото тебе ще ти излязат от тук коланите, коланите имат управление, ще видиш на кой парашут коланите са по-натегнати. Mm -hmm. Това означава, че той е по-лесно управляем, защото като са отпуснати, командата няма да бъде. Та идеята е, да, да не ги оплетеш. И по всяка вероятност, да не се отворят и двата. Кога се отварят най-често? И двата, това е човешка грешка, а именно, ти трябва на най-късно. Ама най-късно на 1000 метра да си хвърлиш парашутчето. Той има изтеглящо парашутче, което ще ти отвори главния. Защото то трябва да се отвори за между 2 и 3 секунди. Всичко се случва, нали, нещо може да се забави. В този момент ще се получи следното. Ако отвориш много ниско, хвърлиш парашутчето, защото не му трябва 200 метра да се разгъне цели и да се отвори. И ако ти си на 800 метра и го хвърлиш, системата ще засечи, че ти нямаш да. парашут. Ти в този момент си го хвърлил. И да. хем отваряш своя хем, системата ти отворя резервния. Е, това се получава. Леле, ужас. И затова казвам, това е човешка грешка. А не можеш ли най-лесно? Аз така си го превеждам, ли, в момента, в който скочиш от самолета, си, отваряш парашута и се возиш половин час е, надолу. То, Това е парапланеризъм, не е парашутизъм. <laughs> той, ма той там има нужда от ловкост. И това си е умение, нали да насочиш парашута, на къде ще отидеш, да хванеш течението на вятъра. Има ли нещо допълнително, което трябва да научиш там? Еми ти преди да качиш на самолета, знаеш каква е посоката на вятъра, долу има флагове, ти трябва да се приземиш срещу вятъра, защото ако се приземиш по вятъра, ще приземиш висока скорост и може да се контузиш. Има така наречения въздушен трафик, т.е. всичките парашутисти изчакваме на едно определено място, докато mm -hmm. единия каца, за да не се озовете той каца и ти срещу него, и да се блъснете. <laughs> Голям проблем. Yeah. Винаги се завива надясно, ако се озовеш срещу друг парашутист. Като, като, е с като. като с правило. Като с това. И другото, което е, че не, не завиваш тогава с управлението, а директно хващаш на парашута клана, за да може е възможно да е най-ряз завоя, за да не се сбускате и да се облетете. Добре, да ти започне ли да скачаш вече в тандем с хора, които. Не, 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 не. Това искам, е също. Трябва да има е много скокове, трябва да изкарам купища да. лицензии и после. Не, няма, няма да се случи. Нямам толкова време да инвестирам за да се развива този спорт. Пък и сега защо да скачам с други хора? Някакси не мисля да го превръщам в професия. Би било готино да скочиш, да кажем, с някое гадже. Ей, по-скоро аз предложих. Е, това. Да, аз предложих на моята приятелка, защото тя скочи с тандем, подарих и за рождения ден. Не беше впечатлена, ни хареса. Също. Верно ли? Да, въобще не я трогна. Викам, добре, бе, не се ли изпашна, ти ли беше кеф? аз казвам, че ти скачаш постоянно, то няма какво да стане, какво да си председнявам. Те хора са го измислили. А верно ли си изгоден? Не, не съм сгоден. Как така, аз прочетох много детайлно в подготовката си за този епизод, че е... ти си предложил това лято, август, месец. Не, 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 историята е следната. Тигаве човек, верно ли? Да, във Варна сме. Аха. В Варна, мой любим град. Ай как ти, мой. Да, моите най-близки приятели, като се замисля за варненци, а, наистина този град, имам специална връзка с него, единственият град, в който бих отишъл да живея, освен София. Нали, ако ми предложат да отидеш да живееш в Пловди, в Бургас... Не ги усещам по този начин, по който Варна. Просто Варна има специално място в моето сърце. Много се радвам, че избраха нов кмет на Варна. И аз. Поздравления. Надявам се мисля, да не пропадат нови булеварди <laughs> при по-обилни дъждове. Видя ми коментара по темата, да. предполагам. Да, това са си нещата от живота, затова си ги споделям. Подпочвани води, никой не може да се пребори с тях. Копа. Аз ще го поканя, този спич, между другото, пък да си кажа и моята визия. За Варна. Малко съм като някакъв филанки шия, нали, тук е някой мазеше шера си мозъци. Но не, пък искам да си го кажа, що не? Не, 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 Варна, Варна, прекрасен град. Та бяхме с нея да. във Варна. Тя не беше ходила във Варна от няколко години. Викам е, любов моя, ти да видиш с мен да дойдеш във Варна. Ще има в това барче, в това заведение. Ще разходим в морската градина. Сутрин ще вода да бягаме по 7-8-10 км. Има там кросфит зала, нали? Кросфита, първата кросфит лицензирана зала е във Варна. Така ли? Да. Това не го знаех. И да. ние сме дали нещо на света. Как бе, моля те се. Абе, ще отидем а, до Златни пясъци. Константин Елена ли беше там? Да, сега, да, ще да, викам, да. ще отидем на Шкорпиовци, на Крапец, на Обена, на Плаш. Викам, ти? Ти викам, знаеш ли от Варна на север? Не, Шкорпиовци от Варна на юг, към Бургас. Но независимо. Всичко искам да кажа в около Варна, колко е прекрасно. Давай комбинацията, че вече тръпна. А, и нищо, седнали сме на вечеря. И тя с един пръстен, който е подарък от майка ѝ. И тя се аз го знам този пръстен, не го виждам за първи път. И нещо се заговаряме. Викаме и гледай към скъп пръстен. Тя, скъп той, вика да не мисля, че това е диамант. това е там някакъв полускъпоценен камък. Добре. Викам, да, нали, ама той като годежен. Тя вика, да, бе, всички си мислят, че съм сгодена, нали, като не ме познава добре, не знае, че пръстен е подарък от майка ми. И в този момент на мен ми хромна гениалната идея да отидем да се снимем там на един кей, как аз си държа ръката и как се вижда един годежен пръстен. А Бъде. то няма общо. То Бъде. няма общо. Обаче. Товек, ти, как може да си такъв. Чакай, т... най-точното е интернет трол. В Смисъл тролваш публиката. Защото имаш включително една снимка в Инстаграм, където четеш книга, на която пише аз обичам патки. Да, да, да. Това, с... Това е истина. Еми, и що така избираш да подвеждаш обществеността? Ами, аз преди всичко, смятам, че социалните мрежи са за да се разведряваме. Така да е забавно. Сега, има много стойностни материали вътре, като се разтърсиш. Нали? Примерно един човек ампутирали му кръка, той обаче не спрял да бяга, да кажем. Сложил си протези, избягал маратон. Нали? Има такива много вдъхновяващи неща. Да. Обаче все пак аз, аз нали, по-скоро сме в развлекателния бизнес. Искам да е забавно на хората. И нямам проблем с самоиронията. И мен ми е кев да се шегувам с но себе е сигурно, си. и бяхме, нещо снимахме реклама и в една библиотека която има а, чужда литература. Тя е за чужденци, които живеят в България и искат да си вземат книга. Mm -hmm. На английски, преди всичко. Имаше и на немски, но става проще на, на английски. И там какво пише? I love Dix, I love да. Cox, не помня коя езика. Гениално. И понеже пък имаше там някакво момче от екипа, с който си имахме, който е гей. И аз нещо викам, викам, виж как книжка съм си намерил. Ох, Филип, не дай. И оттам някакси се роди цялата идея. Викам, дай, сега ще снимаме, много ще е смешно, много ще е докачливо. И така, усетя ли някакъв потенциал за скандал, който обаче е забавен, винаги гледам да го изпълня. Много добре го правиш, наистина. Аз да ти кажа, може би не би го направил, ако бях видял тази корица. Не защото имам някакви ам, притеснения за самото съдържание, просто няма да, няма да се досетя. Малко мисля, предполагам на малко по-сериозна вълна, което го наблюдавам, че е по-скоро минус. Защото, ето, това са готини хрумки. Да, да, да. А моите приятелка вика, стига, моля те, ще ти излезе име на гей после голяма разправя. Колко така мъже ти се включиха след тази публикация? Включиха ли се такива? Е, включиха се. Ама... Ти, защо ли? Е, не, нормално е да се включи, да, ама то се получава много смешно. Аз, примерно, имам такива разни познати геове, те спознаваме се толкова добре на тях и е ясно, че аз не съм гей, но те адмирират. Те адски се забавляват на моите гейшеги. Фица, колко дик пикове получаваш на ден? А, вече не получавам. В началото получавах... Примерно два-три пъти седмично. Сега за, за добро за остров, кож, да? с кафето сутринта оп. Ма те и жени ми света. пращат голи снимки. Ей, и... това ми е по любопитно Я кажи, понеже аз покрай тая политика, гола снимка на жена и гола жена, не съм виждал от месеци. Общо взето, кажи как се случиха нещата там, в каква прогресия. Тоест в момента така ли е прогресията, или по-скоро. Ей, сега, откакто си имам приятелка, естествено интересът е занижен. И то, си, това е по-добре, защото. Тук не съм съгласен. Против. Жените много обичат да им се включи нещо, като дай тук да видим, то, що е обвързан и мога ли аз да направя нещо по този въпрос, той да не е. Като лично предизвикателство да го приемат. А, да. И ти, когато си обвързан, даваш а, вид, че си с а, висока стойност. Някакси mm. те така си го превеждат на чисто биологично ниво. И затова много често обвързаните мъже са много по-интересни от необвързаните. Това са, това са факти. Ами. А мен, шата, аз не е тайна, че отговарям на голяма част от хората, които ми пишат и дори да не ги познавам нищо, т.е. на почитателската си маса. Смятам, че е уважително. Mm -hmm. И ако в момент разговорът с някое момиче тръгне в тази посока, аз си кам, чакай, чакай сега, нали? Имам си приятелка, нали? да не поемаме в тази посока и да ни да не ти губя време. А ти да какво ще ме сваляш, и аз ще в един момент просто ще спра да на съобщенията. Така че то е уважително да го кажа, както за нея, така, естествено, и за моята приятелка. Връщам се на мъжките снимки на дикпиковете. В един момент аз ги скриншотвах, защото те ми ги пращат. Изчезваш. Извинявай, <рък> че те прекъсвам. Това ще, това, ще, ми е просто надписа на Разбираш, Филип Буков скриншотвах си дикпиковете. Това е толкова, толкова. Чакай малко. Благодаря ти, направи ми съдържанието. Да, Така, и аз ги скриншотвам. Ще намеря един след малко, който ти покажа. не, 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 Да, скриншотвам ги и им рисувах очички. Защото има някои така по-криви, ги ползвам все едно като уста. Аз поставям очички. А ти е по-клюмнали, го ползвам за нос и слагам уста отдолу, отгоре очички ги пращам обратно. А, верно, ми, да. брат! За игравка! Да, аз го и му го връщам на човека. И, ти как игра този човек? Е, те малко блокират, брат. Блокират ли? Защото те от една страна или ми мислят за гей и очакват... А, нали, те виждат, че, че получават снимка. И си вика, той ми е пратил и той отвари. О, но ни нали, това са... Сега... Нали, това не е отговора, който са очаквали. Но, и се чудят си, дали но... се гавря с тях или по някакъв начин съм събудил интерес. Да. в някаква един казвам стига глупости, нали? Те почват и газовете да си пращат. Да. Ми глупости, Ай, хора, дайте, нали? дайте малко по-сериозно. Често се случи те да станат агресивни, като им отговарям. Ако искаш, може да си поговорим на тази тема. Покажи някои наличности, пък ние ще ги блърнем. Чакай се. А, а, добре, ето. Просто го по... <laughs> добре, аз ще го покажа пред камерата, пък то вече ще... Аз... Та <сълнителът> е мой човек ще Това е ясно. Добре, ще Миш, остане само... Той да... послъл... 10 мигач, Ча Аз го ще старва. отбива. <сълнителът> Няма да изпреварва. Това ли е най-впечатляващото? Да вади е още ли да, искаш? вади, вади. Сега е момента, човек. А, чега, се да не се познават кой е стига, това е удобно. Има още Трябва да разберем мъжете, че по принцип Дик Пика наистина не носи никаква качествена информация за човека и генерално е малко излишен. Но всеки го е пращал. Чакай се. Май. Никога не съм си го пращал. Никога. Можеш. Заклевам Долу се. Сега ще ти разкажа много смешна история. Чакай малко се. Покажи я към. Не ми го давай. Къде е? Е, аз не мога така. Ти Та, можеш, ти... Имаме и три камери, да. Браво, това е малко все пак и да си образуваме за, първо, за мъжката анатомия. Да. Аз, когато жена ми е пращала голи снимки, първо никога не съм ги поискал. Те ми ги пращат в някакъв явно удобен за тях момент. Аз мятам, че това е изключително неуважително. За самата нея. Хубаво, тя не ми ги е пратила, нали? Вероятно има хубаво тяло, там ще я е хареса. Ама някакси сега... Бяма, стара, до там ли стигна да се снимаш и да си ме пращаш? То... Да. И от тук, нали, следва, че... А, аз не искам да ги получавам ти неща. Какво остава? Оставаше и да искаш. Да ги пращам. Не, аз не искам, защото съм филип, буква. Като цяло смятам, че за жената, една бъдеща майка е унизителна, една дъщеряна. Нали? Сега майка и се занимава цял живот да възпитава и тя утре се снима гола това за мен е просташко имаш страхотна самооценка и наистина много се надявам тази самооценка да достигне до нашите зрители и слушатели, за да може наистина всеки да има а, правилно светоусещане от а, подобни разсъждения просто защото наистина някои хора губят представа за реалността и мислят повече така в посока на това как са другите, а не си гледат собствения двор Ай се, съм философствал толкова, много да. благодаря на всички зрители, цъкнете един абонамент на канала, че е в една камбанка, за да може в крайна сметка какво да стане, аз да мога да продължавам, да се развивам и да викам повече хора, с които да си говорим за дикпикове. Благодаря.